Господин Костов, организира се странно до някъде, от друга страна по-логично, протест пред областния съвет на БФС, от страна на клубовете, които е пределно ясно, че са извадени от първенствата. Как ви реагирате на този протест, който сега започва? Значи аз винаги съм бил човек, който обича да изслушва чуждото мнение. Това е един вид мнение, различно от това на официалното становище на Футболния съюз. Всеки има право на мнение, но винаги съм държал това мнение да бъде изразявано спокойно и по подобаващ начин, без да създава излишно напрежение, без това и напрегнатия ни живот в момента в държавата, в спорта като цяло. Така че аз приемам тези мнения като един нормален човек. Поляризира ли се футболната общественост, като се създава едно такова голямо напрежение, противоборство? За съжаление, да. Говоря от гледна точка на това, което е в региона. Създаде се едно напрежение между отборите в регионалния футбол и това не е добре. Момчетата, които играха и бяха приятели, в един момент започнаха да се отнасят малко по-различен начин между си, което не е правилно. Защото футбола, спорта като цяло, има една основна задача. Да създава добри отношения между хората, да създава спортменски отношения, а в случая да наблюдаваме точно обратно. Което за мен е една грешна позиция. Какъв е изходът? Може да се намери общ език по-точно? Изходът е точно това. Да се намери общ език и да се вземе едно становище, което така рано или късно да даде добър резултат за развитието на регионалния и на националния. Да, но вие виждате, че всичко се води на централно ниво, а там противоборството е много голямо между екипа на Бербатов и Боби Михайлов и управлението на ПФС, и като че ли двете страни са непримирими, все по-непримирими. Тук ще ви кажа една общо известна българска поговорка. Когато атовите се ридат, багарите страдат. Това е. Okay. Има ли вариант, господин Костов, изваденето отбори по някакъв начин да бъдат помилвани или наказанията им да бъдат смекчени и те да довършат първенствата? Аз мисля, че такава възможност няма. Така че на този етап не мога да кажа нещо, което да промени статуквото. Може би от тези отбори, които са извадени, ще се изисква да изпратят индивидуални жалби до изпълнителния директор на Българския футболен съюз и при провеждането на конгреса през месец май те да бъдат възстановени като членове и съответно да продължат да играят.